Ej, Crewmate odnowu! Peta gra Crewmate. Okej. Okay. O, някой, ела с мене. Ела с мене тука. Куцак, молят се, виж ме как се сканирам. Куцак, идиот, молят се. Молят се, не бъди 0 IQ отново. Молят се. Ора, кафявя трябва да знае, че не съм аз. О, окей. Okay. Не е кафявя. Знам, че не е кафява. И той знае, че не съм аз. Изи. Ще стоя само с него. Искам да кажа нещо. Илиан ще се сканираше и аз го видях. Не смятам, че е Илианчо. Аз също го видях да се сканира. Аз видях още един при Илианчо и си чаках да реза и настояваме. Веднага къде и тялото. Аз като слизах надолу, аз го видях тялото. А къде беше от... Ма, чакай. Къде беше от... Чакай, моля ка нещо. Значи, аз бях с... В кой беше сменен в Weapon? Ние бяхме тримата, аз слязах надолу и видях една жълта глава се подаваше надолу и репортнах тялото. Жълта? Емперор, ти къде беше? Да, аз бях на навигейшън. Чакай, Фокса дойде отдолу, Не, не, видях нещо ми се жълтеше и слизаше надолу, като видях трупа. Това Янко си му бил жълтия. Чакайте малко, чакайте малко. Ах, този Янко. Фокса, ти къде беше? Кой Фокс? Два Фокса сме. Какво обвиняваш Фокса? Аз бях през цялото време с кафявя. Бях в Медбей, след кое... С мен и двама сканирахме и двама сме сейф. Да. Кафяв, черен и червен бяха заедно от Мейбей и тръгнах, аз и гледах на камери. Как влезнаха и как излезнаха. Червения не го видях. С нас. Аз и Свето за линия бяха в Weapon и някой дойде отдолу, кой дойде? За мен това е селф-репорт. Само да ми казвам. Чакайте. Ама слушайте нещо, имам някакво подозрение към зрение, защото когато тръгнах надолу от Weapon, бяха Фокса, имаше двама. И когато някой загаси лампите и видях как се подава едно светло-зелено тяло. Да, аз бях с... Той в момента повтаряш историята на зелена. Още двама човека горе. И после сядах надолу и видях една глава жълта как се подаде. Обаче сигурно, че си ти не, може и да не си бил, ти видях някой човече, просто главата му слезе надолу. Така искам да ви кажа, че сте олигофрени и си гоните таското вместо фиксната лайта. Лайтовете до края на рудна не се оправих. Ами. Всеки си гони таскове, всеки гони нещо и накрая така ще ви убият. Я си кажете пак, кои сте били в групичка. Ние бяхме трима човека в Weapon. Аз бях в Weapon. Аз гледах камери, никой не е бил с мене. Само мога да казвам кой къде бил. Тогава, като гледа камера, не видя никой дойде от Navigation, там има вент, ако случайно някакъв вент ми е минал, не видя. Никой не е излизал и влизал в Navigation последните 10-20 секунди. Който е репорт на такива, последно не разбрах къде е бил. Долу 2. Май срещу Долу 2? Беше тъмно и ми излезна само репорт и не видях къде е тялото точно. О, чакай, Куцак, ти на къде тръгна, след като излезе от Medbay? Кафетерията. Окей. Okay. Направя да си направя таска там с жиците, да. А освен аз и Илянчо, кой друг беше в група? Аз бях между другото наистина сам, аз си признавам, аз бях на Navigation, няма да лъжа. Обаче, наистина не съм видял никой да идва. Искате от ли да скипнем да служим? Ще пусна emergency, за да... Според мен е канал, някой е дошъл в Weapons и го е убил на O2. Окей, продължаваме, ама... Да, гледайте зеления. Мислете с тази глава малко, стига сте просто да свърли вината, той е виновен, ой, я така трети пинач. Окей, аз отивам просто да опра светлините, след което си стоя с кафява. Наистина, мисля, че един е Куцака. Не знам що, просто имам някакво такова чувство. И аз предавам да се разкараме от тази групичка. Ще стоя само с Илянчо и ще гледам Куцака да... Не, Куцака може да стои с нос, освен ако не дойде още някой. Не, върв далеч. Това ще е дабл кил. Не, окей, той се махна.
някой гледа камерите. Върв. Аз ще се силен, че не ми пока. Някой ще го прави. Илянчо? Илянчо? Не, не ми казвай, че загубихме. Не ми казвай, че загубихме. Това беше толкова близко. Не, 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 не мога да кажа. Зелене е оранжевия, просто. Не, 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 зелене е оранжевия, просто си давал сумата. Пет човека отиваме фото да го поправим, защото стават 5 секунди, брат. И знаеш, става дъбъл. Кикнете, кикнете зеления, кикнете зеления оранжевия. Кикнете зеления оранжевия. Айде първо зеления. Давайте първо зеления. Кикнете зеления, казвам ви. Ебава си майката. Давал килнаха ги ново двето пред мене точно. Я реди. Просто цяла игра, кога ще минем и спечелиш доверието. Майко. Мол двето тя се връщаше. А след това, между другото, репортнете и върху другия върху. О, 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 сами мене няма да ме обвиниш за това. Ти си го репортнал, вие направихте дабл кил, как няма да обвинят тебе? Знаеш какво, аз предлагам да не пускаме emergency, върв стоиш с мене и Илянчо и никой друг да не идва с нас. Само върв. Аз съм съгласен, аз съм съгласен. Защо всички мен? Вие сте ненормални! Пубе! Я ревни бе, како пубе! Другия върх, те буквално ги дава окилата пред мен. Ей, сега, между другото, само да ви кажа, имате двама импостъра, пазете се. Буклас. Тихо, Росени. Ама, знаете... Буклас. Аз давам мърт... Не! Не може, някой трябва да прави светлините. Някой трябва да прави светлините. Тук има някой. И ще умра. О! Emergency! Бързо! Наистина си мисля, че е възможно да има втори импостър. Да са два импостъра. Тъй, че искате да ги аз бях с косака, брат. Аз бях с косака и той, аз съм сигурен, че той е един от тях. Да, как е малко, как е малко, ти изобщо не си бил с мен. И ти беше с Фокса и с Илянчо и после аз не дошъл. Не, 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 говоря за миналия. Не, върфе, върфе. Казви, казвам зелени и върфе, а правиш се върфе. Аз ще ти втъпам там. Тък му да стигна да го поправя, защото ставаха 5 секунди и ти вие правите дъбл кил. Айде, моля ти. Няма смисъл. Малко тру... Вот в оранжеви, вот в закуцак, значи бил той сигурно. Бе ми играта или как? Това е край, нали? Изи. Де, баб... Човек беше вкусен! Вирф, не можеш да играеш. Как ще ме уходи? Начина по който знаех, че Куцака е прав, е, че проговори за първи път. Ще ти покажи, че не е прав. Как се смее, направо съм си да че тя. Мислите, че човек е биеме, не пет. Да, съм на стилът, стоиш и цяла игра с мен, не спечели дверито, майле. Вирф, пак ти казвам, learn to play. Говори, освен ако не знае, че някой е импостъра. Дори той да е импостър, няма да се оправдае. Окей, импостър, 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 импостър. Крилмейт, окей. Пустям към Медбей. Яда им, кажи ми, че ще го направиш. Окей, знам, че не е оранжевия. Вече знам, че не е оранжевия. Това е добре. Вече съм сигурен, че не е оранжева. Имам един човек, с който ще се през цялата игра. Окей. Okay. Само че накъде отиде? Нека не умира, моля се. Това е единственият човек, който знам, че не е импостър. Това е единственият човек, който знам, че не е импостър. Къде е? Къде е? О, ето я. Окей. Okay.
ще стоя с нея просто. Защото знам, че не е. На къде отиде? Кажи ми, че ме шефа. Не. Ще се опитам да седя. Искам да кажа едно нещо, преди който иде да кажа нещо. Знам, да казваш, че не е оранжевия, защото се сканира пред мене и ми показваше Wait, демек, че тя сканира, като се опитаха да сканирам. Колкото не съм... искам да го казвам, не е Васил също. Така. Монстъра го изгубих някъде, Алекс беше около мен. Съмнения около Пешко и Емперъра и Вака. И Денката. Чай, много са. Къде е трупа първо? В Navigations. Опа, аз съм се метнал. Navigations... Не е вярно, да, тук беше на електрикал. Да, не. Аз бях на електрикал. Не, не, просто аз бях на електрикал с Денката, когато някой репорт на тялото и се обърка. А, добре. Значи не сме аз, Васил, Алекс. И Вик. Не, не съм аз, аз сканирах. Абе, Денка, ти откъдето идете? О, от реактора. Всъщност, чакай малко. Алекс, откъде дойде? Василий, откъде видя? Чакай. Алекс беше с мен на О2-то, с тебе и после беше в админ, направи картата и мога да потвърдя, че си слайд на картата. Добре. Направих картата, след това отидах Communications, за да направя download и след това се върнах пак в админ да направя пулт. Значи, аз, монстъра, Вики, Алекс... И Вака казвам, че карта иначе се смее в началото. Аз също се сканирах, ама не знам дали оранжева видя. Значи и Вака, значи и Вики. Вики къде беше последно, че не разбрах? Е в Navigations, там го репортнах. На мен често казано, Денката ми е малко съмнителен, защото той дойде от някъде, ама не съм сигурен дали от реактор или от От Торич. Реактора дойдех. Еми... Кип, I guess. 100% единия Дени или Вака. А кой тръгна надясно в началото? Абсолютно съм сигурен, че не са и двама. Кой тръгна надясно в началото? Аз отидох. Честно казвам, не помня накъде. Монстър е монстър и ти дойде също. Аз, Алекс и монстъра тръгнахме надясно и после върнахме към админ и тримата. А видяхте ли някой, който още да отива там? Ама това имаше някой, обаче не помня кой беше. Аз се помня да съм видял някой. Пешко, ти къде беше? Електрикал. В Електрикал бяха трима. Кои бяхте тримата в Електрикал? Аз бях с Емперър, Дени и Вики, мисля, че, или Ивак. Аз последно бях с Тори, че тръгнах към Communications. Кой за последно видя Адро? Никой. Нямам идея, не съм го виждал. Аз не съм го виждал. Аз не бях сигурен дали Shadow Fox се сканира, защото го изчаках малко, но не видях. Не знам. Ами, не знам, аз натиснах ти след това точно трябва да си тръгваш. А, не си си лицица! Аз обаче на мен е Пешко ми малко съмнителен, защото аз... Той мисля, че не беше за дълго време в Electrical. Скипваме! Окей. Okay. Никой не е съгладно. Добре, за сега подозираме трима. Много okay. Нещо. Сега пак искам да стоя с оранжевия, защото просто не искам да умирам. Ето е оранжевия, отивам надолу. Така. Перфектно. Окей, на къде отиваме? Към Navigations. А не. Това, окей, буклука. Аз тук нямам нищо, тъй че ще изчакам просто. И след това се надявам да дойде с мене към О2. Добре, защо? Не ми кажа, че ще се махне сега. Окей, тук е. Имам таскове в кафетерия, реактор, медбей и сторидж. Окей. Явно ще си пропусна този таск тук, за сега.
Тук, Медбей? Не. Надявам се да отида в реактор поне. Защото иначе ще трябва да... Добре, аз ще отида в реактор. Да си го направя 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тук ли е? Не, на къде отиде? Алекс идва оттам. Ако има боди тук. Не. Окей. Но къде отиде оранжевия? Искам да знам къде е. Оправиха ли го? Да. Окей. Аз стоям надолу. Белия... О! Оранжевия! Така, перфект. Сега вас ме не моля. Не, окей. Идвам тога с теб. Този таск тук? Окей. Така... Шегуваш ли се? Ти се шегуваш с мене. Не, отказвам се. Пешко и зелен и синя. А в горната част на кафетерия сирния и оранцевия бяха мъртви. Да, окей, бе. Не видях никого около това. Не сме аз и Васил. Аз мисля, че знам кой е. Значи Пешко и още някой винаги се. Винаги с Shadow Fox-а и Вики вървяха в голяма група. Аз се съмнявам около Денип 12. Аз мога да кажа, че червения. Е сейф, защото ходих с него доста дълго време. Аз той оправи реактора. Пеш... Правихме таскове с него, мисля, че в електрикал. Не, на видя как напълних два цели таска пред него. И мисля, че единката е сейф, така че предлагам да вълтнем Пешко. Аз мисля Пешко и Вайка. Монстра, ти докъде откъде? Монстра, ти като се махнал в Арсил. Има и една друга теория. Бях в кафетерията горе да си пусна таска, не помня какво беше, честно. Горе дясно или горе ляво? Горе дясно. Ляво, пардон, ляво. Ляво, там има 2 кила! Бях там. И после се махнах и отивах към Weapons. Има 2 кила там. Да, просто отидах при Navigation. По-скоро изкарал къз... Кой не е бил горе в ляво? Васил два пъти ме видя, направих 2 таска при него. Така е, мога да направи. Да, ба, отчел си до там, просто когато бих. Окей, аз отказвам. Кой гоним? Не съм аз, Васил мога да гарантирам. Аз Пешко Волкър. Емпорът ти какво направи? Пешко Волкър. Не, и Ивака може да каже, защото ако ние бяхме, щяхме да го убием, защото Ивака и Пешко разминахме с него. Да, Ивака, да. Аз направих таска на реактор по едно и също време с Алекс. И това какво направи? Аз ходих до... Преди той какво направих? Преди той минах през електрикал и си стеглих файловете. После направих на реактор, минах към Медбей и напълних това епроветките. После тръгнах към кафетерия. Направих жици в админ, после се върнах и таман и аз минавах покрай оранжевото тяло и Алекс до репорта. Ти ли беше това с едно кученце на... Не, аз нямам, аз предлагам да скипнем, защото ако убием някого, те пак се направя дълго кил и пецелят. Не, не, Пешко със сигурност. Не. Убиваме Пешко. Пешко, нещо да кажеш в своя защита? В смисъл, аз бях в електрико и справих таска. Не, не беше в електрика, защото електрика бяхме ние. Когато аз минавах към, аз беше нагоре. Пък аз не съм те видял да се връщам. Пешко и Вака са. Да. Да, ще успеят. Еми убих, аз вече вутнах за Пешко. Не, аз няколко пъти можех да убия Емперора, обаче... Моля, аз не съм те виждал. Минавахме два... Не, минавах просто го убиваше по възможност. Вака си бил в групичка. Може, ама... Не си ходил с мен никога. Не, добре, че ходихме заедно с Васил. Обаче и аз имам съмнение за този Денип 12 също. Да кажа. Не, Денката е сейф за мен. Малко... Ама Алекс, между другото, тия Пешко ме го сума. Алекс, това дабл кил трябва да е станал много след като се махне, защото аз всъщност доста преди това се бях махнал там. Еми, изгледаха прясни. Те могат са пресни. Окей. Yeah.
Динка. Мисля, че Ивак. Деник 12. Деник 12. Да, и аз така мисля. Денка... Една секунда и бях мъртъв. Точно една секунда и бях мъртъв. Денка, ти откъде излезе? Ти май вентна на Медбея. Аз дори не знам на къде отивах. Отидах сега, че имам да гледам камерите. Те ще убият Деник. Те, брат. Не, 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 не. Не, аз си мисля, че са Васил и Емпер, а, че са Алекс и Емпер. Не, се да ме убиеш. Не, не, не. Човек, аз не си намислях Денката за сейф. Обаче, Ивак, аз чувах да Медбей и епроветките ми бяха готови. Значи, аз... чакай, чуеме сега. Ние бяхме в електрик, кой някой ни затвори там. Емпер, ти отиде надясно, аз отидех налево. Къде надясно, бе, брат? Аз тръгнах към Медбей. Единствен, който беше в долната част, беше Ивака. Само той ме видя с Васил, че отиваме в електрик, и той ни затвори. Добре, знаете ли какво? Предлагам да вотнем Ивака. Ако не, той ще вотне Денката. Денката просто някакво, аз бях в Медбей и тока беше спрял. И аз си направих епроветките. И там аз след тока и Денката се измъкна от тях. Не, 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 скипвайте, скипвайте. Ако е само той, тойте по групички просто ще го кикнем, ако не е умрял. Да, добре. Защото ако, Денката сега умре, автоматично стават Алекс и Емпера, защото само те... Правилно, ама те могат да направят задавалки, от чекат сме на групички, да. Просто ще убият двама човека. Сега ще видим де. Аз ви казах кола. Един е мъртъв, той че. Скипвайте. И аз мисля, че е Ивака по-скоро, ама. Добре, Васе, стоим в групичка в момента. Васе, okay. Чуваме внимателно. Дръж си пръста на репорт бутона. Дръж го на репорт бутона директно. През цялото време. В групичка. Така. Алекси, бе. Само Ивака не е с тях, бе. И Денката. Те... Оле. Аз ще не си направя таска. Оп, Ивака е тука. Ама няма да се знае, че идват дома, нали? А, не? Окей. Добре, това е очевидно. Виждат как Ивака ходи надалече от другите. Оп! Окей. Окей. Какво стана? Докато... А, Денката е мъртъв, Ивака е. Ивака. Гледах... Ивака е, да. Еми, да. Окей, джиджи. Ще го вотнат ли? Аз бях. Аз съм... Знаеш какво? Стой малко. Значи, някой се беше отделил на админа, го гледах, беше в Медбея и почи да се гърти през мен. Видях как Ивака и Денката ходяха заедно. Има ли смисъл въобще? Добре, добре. Направо ти. Опер, що се отдели от мене? Ами, така разхождах си. Ще ти разходя главата. Джиджи? Не може ли на свобода малко да си хода? Умич, собс. Джиджи? Интересно как се...